Attends. Non. Докато се наслаждавам на това, сега ще споделя с вас. Направих си топла куркума с глухарчета. Това се пие в момента. Хем освежително, хем тонизиращо. Как се подготвям неща за стотобеден снак, който може би при мен ще се получи или зелена супа, или зелено смути. Още не сме решили. Ако добавя на нас, ще се получи смути. Ако добавя нещо по-соленичко, примерно тахини мога да сложа, или, сега ще ви покажа още какво има в хладилника, кисело зелце, имам тахини, мога да сложа още мъничко нещо като екстра. Вижте аз как си държа в турбичка на спежи. Определено съм за зелена супа. И това са съставките. Лесно може да се приготви една зелена супичка, дори когато нямаме удобствата у дома. Стига да имаме само един нож, дъска и нещо, в което да блендираме, както аз имам тук, си нося в хотелската стая Nutribullet. Тоест ние нямаме удобствата на вкъщи, но това не е извинение за лошите ни навици. Затова да минерализираме с една зелена супичка на ден. Това ще се получи при мен. И на моята супичка съставките са ето тези, които измих на мивката. Здрасти! След това изполях с чиста вода. Сега ще завъртя в спинера и готово ще блендирам. С полезни мазнини, тахини и ферментирала храна. Имаме всичко необходимо на тялото, от което има нужда. Вода и хидратираща храна, плодове и зеленчуци максимално. За да може то да осъществи неговия детокс, възстановяване и останалите екстри, от които може би някой не иска да се откаже, нека да ги има в живота си. Но ако искате по-здравословен начин на живот, максимално плодове и зеленчуци. Това е най-здравословното, което може да направите за себе си, за тялото си. И всичко останало на етапа, на който сте. Оставям ви до скоро! Това е улицата. Не знам дали така ще се види по-добре. Това е Big White. Нарязах на дребно кейл, броколи романеско, целина. Мисля, че това имах. И аспержите, горната част на аспержите. Тахан и мъничко ферментирала храна. Дресингът е направен от стъблата на целината, стъблата на броколите. И още какво добавих? Мъничко доматено пюре. И сега ще блендирам още веднъж, за да ви покажа, слагам и куркума. Бърза и лесна салата. Остатъка от стъбълцата на кел, които ще блендирам с мъничко ферментирала храна. Трябва да им сложи и може би някакви мазнини, за да могат да станат още по-лесно за блендиране, лесно храносмилаеми. Не съм решила още какво дали, ще продължа с тахан или да сложа някое друго орехче. А погледнете, това е дилемата ми. Как да сложа към тази салата, която вече направих? И това. Дилемата. Поне една част отива в ретрополет.